И здравейте хора от YouTube. Аз съм DaProtoBG и днеска реших да отворя един сервер с един приятел. Аз го хоствам. IP в описанието и сега ще ви покажа на ларповете. Лап, Drop Party. Така, тук ще изпровеждате вечите. Следващия ларп е Enchant. Тук се енчантва на 30 левел. Да, на 30 левел са всичките. Им са пана някакъв тъп меч. Следващия ларп е ларп. Опа. Аре. End. Така, тук си вземате пошенки. И всеки. Който е легендарка. Аз просто съм на такова на гъма и не мога да ги взема. Иначе ще мога да се вземат. Следващия ларп е Food. Тук си вземате и храна. Ето, спамват се. И да, така. Net here. Много лаги на недъра. Прави се на добре. Това е недъра, след това пак е PP. Warp Repair. Repair. Готово. Тук ето и пак на скош. Workshop. И то близо до тях. Тук ще го оправим. И следващия ларп е SMS. Вчера го направихме. Не съм надаскал, защото съм болен и няма въра. Не съм надаскал, защото му боли стомаха. Ето. Έναν Goldmaster струва един SMS от 6 лева, а Enderman струва 4,80. Ето Kitmaster е фулка, без тези, иначе е фулка. Легендарките са рядко в този сервер. Следващия кит е Enderman. И той е хубав, доста. Sharp 4, пак тук неща. И след накрая ларп траде. И това ще е за епизода. Тук влизате и стрелите. IP в описанието. И за да не ви измамат, снимате клип и ни го пращате на Skype. Аз ще се оставя Skype в описанието. И снимате клип, пращате ми го на Skype, виждам го и гледам кой ви измамил. И го бамаме. И да, надявам се клипа да ви е хареса. Опа. И това беше от мен. Надявам се да ви е хареса. Коментирайте, оценявайте и айде.